Здравейте, мой гост е Георги Ганев, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България, финансист. Добре дошли за много години. За много години, благодаря ви за поканата. И аз ви благодаря, че дойдохте, господин Ганев. Кажете ми, колко реалистично според вас е нашата цел да влезем в еврозоната още в началото на следващата година? Аз бих я нарекал реалистично, но в никакъв случай не е и сигурно. Тоест, очакването, че ние ще можем да покрием всички критерии, един от последните, които останаха, които са, така да се каже, в наши ръце, вчера започна движение по него с разглеждане в бюджетна комисия на новия закон за БНБ, който ще влезе в сила от деня, в който евентуално станем членове на еврозоната. До тогава ще си е текущия закон. И който урежда нещата с управлението и с механизмите, които БНБ може да ползва по начин, по който тя ще може да участва пълноценно в правенето на общата парична политика в еврозоната. Но голямата въпросителна продължава да бъде инфлационния критерий, който не е много в нашите ръце с системата ни на валутен борд, но там процесите в момента са такива, че има сериозен шанс и той да бъде покрит. Основно защото виждаме, че понеже спря качването на лихвите в еврозоната от страна на Европейската централна банка, виждаме, че последния месец данните от там са, че се е повишила годишната инфлация, докато в България тенденцията е все още тя да продължава да спада. И това увеличава шансовете към май месец, когато ще се вземат данните за изпълнение на критерия, да сме достатъчно близо, за да бъдем приети. Сега, тази тема днес беше обсъждана в парламента. Там имаше контрол върху премиера Денков и Мария Габриел. Да, изконтролирахме ги днес. Изконтролирахте ги добре по всички теми. Една от темите беше еврозоната. Имаше зададен един въпрос. Защо се водят тайни преговори и защо не бива да се говори за това при какъв курс ще влезем в еврозоната? Да. Искате ли първо да чуем какво отговори премиера Денков? Курса е фиксиран и е фиксиран със закон на това Народно събрание. И никой, никога, по никакъв повод от застъпването на това правителство не е обсъждал промяна на този курс. Обратното, навсякъде казваме, че той трябва да бъде запазен, защото е показал, че е подходящ през годините след закачането към Deutsche Марката и след това към еврото. Така че тези внушения са напълно несъстоятелни. Така че нека да не внушаваме отново неверни твърдения. Ние ще спазим всички правила, такива каквито са в момента според договорите, за да влезем в еврозоната. Кога ще стане това, зависи от решението. Нашата цел е 1 януари 2025 година. Важен отговор на премиера Денков, обаче обяснете откъде дойде. Нека да обясня този малко интерес. История. Да. Надявам се, няма да е скучна, но на времето, когато Естония и Литва, които бяха с валутен борд, и Латвия, която беше фиксиран курс, тръгнаха да влизат в Европейския съюз да преговарят за членство, когато вече беше задължително новите страни членки да поемат задължението да влязат и в еврозоната някой ден. Изходната преговорна позиция на Европейската комисия тогава, говорим за късните 90 години, преди четвърт век, беше, че те трябва да излязат от валутен борд, да направят гъвкав обменен курс, след което да се седне на масата на преговори, този курс да е стабилен 2 години, което е изискването валутното, и да се договори курса, при който ще влезе, и да се влезе с този курс. Както го изисква законовата рамка за влизане в еврозоната за абсолютно всички страни. Тя е безкомпромисна в това отношение. Голямата битка, която и България участва тогава, заедно с Естония, Латвия и Литва, беше те да приемат, че валутният борд е напълно легитимен режим. Няма нужда да се излиза от него, за да се влезе в еврозоната. А с валутен борд може да се влезе, но условието беше запазваме рамката, която нарича нещата преговори и се пази тайна, защото освен България, за която валутният курс не е тайна за никого и няма да бъде тайна за никого, има още 17 страни в еврозоната, които са влезли с плаващи валутни курсове. И това на какво ниво ще се фиксира този курс при влизането, всеки спекулант би искал да го знае предварително, затова се пази тайна. Тоест, това е една формалност. Това е от наша гледна точка, да. Разговори. За страна с валутен борд това е абсолютна формалност, но Европа настоява думите да се спазват.
и затова не бива да, да се преговорите с Естония, Литва и Латвия взеха следната форма. Влиза съответния министър или председател на Централна банка, пие кафенце, обсъждат семейството, здравето и така нататък и се приключва. И това се рича преговори, се води огромна тайна. Тоест, това е една процедура. Това е една процедура, през която трябва да минем. Тези ще бъдат думите, които се използват, но за всички нас трябва да е ясно, че 1-9-5-5-8-3 оттам няма мърдане. Добре, казахте, закон за БНБ вече е в комисия. Новия закон, да. По време на заседанието на Екофин, края на миналата година, Асен Василев каза, че всъщност само това е останало като законодателство да се приеме. Да, като спазване на правната рамка за членство, това е най-важното нещо, което остава да се свърши и вече започнахме да го вършим. Самия законопроект получи много висока оценка от експертите, които са го оценявали и от Франкфурт, от Европейската централна банка. Това, което аз лично прочетох в него е горе-долу се запазва почти всичко от сегашния закон, с изключение на това, че БНБ вече има правомощие да участва в правене на парична политика, които по досегашния закон нямаше. Добре, сега да отидем към друга гореща тема. Данъчни ревизии. Започна Министерство на финансите в, казаха, 500 или 700 обекта за стоки с по-голям фискален риск, като хранителни стоки и горива. Какъв ще бъде фискалният ефект от тези проверки? Защото бизнеса каза, това ни натоварва допълнително. Ще има ли достатъчно фискален ефект? Според мен ще има. Нека да отбележим само, че последните месеци на миналата година бяха белязани с сериозно повишаване на приходите от страна на НАП. Именно въз основа на приоритетното проверяване на съответни данъкоплатци и, така да се каже, затягане на разхлабените по време на служебните правителства гайки. Казвам го не с критика към служебните правителства. Това е абсолютно нормален естествен процес, когато е служебно правителство. Първо, няма парламент за него. Второ, е от днес за утре, за съвсем ограничен период от време, всички данъкоплатци започват, както казваме, да тичат по тъча и да чакат дали няма да им мине номера, да платят, да скрият тук нещо, там нещо да не декларират и така нататък. Когато има редовно правителство, това винаги се затяга, бизнесът знае, че играе с по-дълъг играч и започва по-сериозно да плаща. В случая се въвежда приоритета, потвърждава се приоритета, че по-добре е НАП да следи и да контролира по-изкъсо големите данъкоплатци и по-малките да мине на ниво на контрол, който от една страна им пречи, защото на малките една проверка от НАП им струва много повече като ресурс, с който разполагат да обслужат тази проверка. Освен това, много повече фискален ефект има, когато големите потоци пари биват проверявани, отколкото малките, каквито са при малките бизнеси. Тоест на единица проверка се очаква по-голям фискален ефект. По тази линия аз очаквам тези проверки също така да доведат до известно увеличаване на събираемостта. Ще направите ли контрол в бюджетна комисия върху тези проверки, които започнаха в началото на година? Разбира се, със сигурност сред въпросите, защото в началото на всеки месец министъра идва и се прави така в комисии, се прави съответния контрол и се задават въпроси, всяка група по два въпроса. Така че този въпрос сигурно ще присъства, какъв ефект вижда, но е по-добре да изчакаме да излезат и данните, защото те знаем, че идват с известно закъснение, за да може той въз основа на някакви данни да ни каже има ли ефект, няма ли, колко е. Сега, с приемането на данъчните закони и на бюджета въведохте една мярка. Ако не плащаш в ресторанта, ако не ти дадат бележка, да, т.е. не плащаш. Може да забавиш плащането. Това е друго. Значи първоначалната идея беше не плащаш. Започват обаче спекулации. Тя беше много сериозно критикувана. Сега е може да бъде забавено плащане. Какво значи да бъде забавено? Да бъде забавено означава, че не отпада ангажимента да се плати, само че той изчаква възникване на обстоятелство в случая издаване на фискалния документ. В момента, в който той бъде издаден, обаче човека вече е длъжен да плати. Ричард Алибегов разказа тази сутрин в нашия ефир, че зачестяват случаи, при които влиза клиент, консумира, иска бележка, донаси му сервитьора, той си я прибира в джоба и казва, не сте ми дали, става и си тръгва. И сега от тук нататък как се събират тези вземания за съответния ресторантьор? Аз предполагам, значи първо, не съществува пречка тези документи да бъдат издавани в съответни... Значи копия от тази бележка има при НАП.
Затова те са с QR-кодове, така че всеки един от нас може да я сканира и съответно да види дали е легитимно свързан апарата с НАП и така. Той клиента става и си тръгва, но Ричард Алибегов може да докаже, че този клиент е получил бележки и съответно плащането се дължи. Да, но той не е идентифициран. Ние не знаем кой е този клиент. Ами, аз не виждам пречка, ако човек иска да си тръгне, задържайки плащането, да му бъде поискано името. Или дори може да се установи и самоличност. А въпросът ако възникна такъв спор. Предполагам, че в комисията ще ресторантьорите ще ви занимават и вас. Знаем. Възможно ли да ревизирате тази мярка? Господин Алибегов е голям противник на всички мерки за изсветляване на този бизнес. Както знаем, е голям противник и на това те да си плащат еднакви за всички ДДС. Не трябва ли тогава да се въведе глоба? Така че някак не съм изненадан, че от него идва. Айде да видим и други ресторантьори, дали са имали такива случаи. Ще ми бъде интересно, ще ви поканим след 2-3 седмици да кажете дали имате и други сигнали. Не може ли да се въведе глоба, ако се окаже, че някой недобросъвестно, т.е. на камерата се вижда, си е прибрал бележката, да плати голяма глоба? Но заведението винаги може да заведе срещу него съответно действие по съдебен ред, ако е претърпял вреди. Кажете сега, накрая бих искала да ви попитам малко политически теми. Ох! Ще продължи ли да съществува безпрепятствено с глобката и след ротацията? Как трябва тя, да се направи? Огромната ми надежда е тя да продължи да съществува не безпрепятствено, а да има огромни препятствия и скандали през цялото и време. Здравословни обаче. Абсолютно здравословни. Как обаче трябва да се направи атестацията на министрите? Сега това е най-коментираната тема. Например, икономическия, финансовия министър, тези във вашата сфера. Как трябва да се разбере обективно те справят ли се с работата или не? Предполагам, че за различните сфери има различни обективни, доколкото е възможно, критерии. При финансовия министър, където е моята област, мога да ви кажа изпълняват ли се бюджетните параметри, стабилни ли са държавните финанси, дефицит, дълг, събираемост и така нататък. Тоест, доста лесно може да се измери как се справя финансовия министър. Докато при другите подозирам, че би трябвало да има други мерки. Речем за икономическия министър, разбира се, трябва много да се внимава да се преценят тези неща, които се пак зависят от управлението на министър, защото известен спад на износа, да речем, няма как да се вмени на икономическия министър, при положение, че Европа страда от полурецесия от една година насам, все около нулата. Няма как да не е спаднал износа за там. Тоест да се направят обективни измерители за дейността на самия министър. Това не е лесна задача. Един от проблемите на България, че до сега подобно не е свършено. Такъв набор от обективни индикатори не са изработени за управленския капацитет на съответните държавни системи. Но не е лошо да започнем да ги изготвяме. И не би било лошо с глобката в своето скърцане, кряскане и пискане и та работа да вземе да свърши. А добре ли е да се подпише едно коалиционно споразумение и тая работа също някъде там да се запише, защото не знам, след 7-8 месеца може би ще има нова ротация отново? Не е изключено да има нова ротация. Знаем, че като започна преди вече 8 месеца това правителство, много хора се съмняха, че то ще добута до първата. Еми ето го, че добута отново с кърцане, кряскане, пискане, което аз намирам за много положително. Хората трябва да си притесняват, ако всичко е тихо и спокойно около управлението. Тогава е най-притеснително. Когато се караме, бием, фръцкаме и така нататък, всичко значи е нещата върват добре. Благодаря ви много за този разговор. Ще ви чакам отново след няколко седмици. Живот и здраве! Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Сега следват новините по Нова Нюс.